петък на 11 август от космодрума Възточни излетя към Луната автоматична междупланетна станция Луна 25. Тя бе изстреляна от Роскосмос. Това е връщане на Русия в надпреварата за спътника на Земята. Нещо, което въобще не очаквахме за сега, защото Русия през последните години доста бе забавила темповете на своите космически изследвания. А точно в периода на най-голямото напрежение, във времето на война, изведнъж руската страна заявява отново участието си в космическата надпревара, и то с изстрелване на специален апарат към Луната, който трябва да проведе много изследвания там. Колкото и странно да звучи, в момента говорим за Луната, но всъщност става дума за геополитика. Защото космическите изследвания за момента не дават никакви големи приходи, освен това не са нещо с голяма възвръщаемост, но въпреки всичко виждате, че и Съединените щати, и Китай, и Русия, и много други държави се включиха в тази гонка с явната идея да постигнат нещо. Ще говорим за това какво могат да постигнат и защо Русия точно сега прави това изстрелване в целия видеоклип, така че гледайте го до края. Исках да благодаря на всички за интереса към нашите видеа. Днес, както виждате, говорим по една по-различна тема, слава Богу, не толкова пряко свързана с войната, но ние ще продължаваме да следим всичките въпроси, които ни се струват интересни, и да ви представяме новините, за да стигаме до повече хора. Абонирайте се, защото по този начин YouTube ни предлага на по-широка публика. Какво знаем за сега за този нов апарат, който изстрелват от Русия? Първо, трябва да сме наясно, че подобна мисия не е правена в руската космическа програма от разпадането на Съветския съюз. Тоест, в руската космическа програма практически не е правена, защото преди това имаме друга космическа програма, която е съветската и която смятам, че е постигнала най-много в космическите изследвания, въпреки че естествено с сравненията с Съединените щати и тяхното кацане на Луната, нещата се уравновесяват, но не е случайно, че през последните години всичките постижения на космическите изследвания бяха свързани с космическите орбитални станции, нещо, което е започнато точно от съветската програма и конкретно е част от идеите на Сергей Королев. Да се върнем към това, което става в момента. Предизвикателствата пред руския апарат са изключително много. В този случай е избран интересен подход, за разлика от предишните кацания, които са на американците и на съветската програма. Този път няма да бъде търсена светлата страна на Луната, а ще се търси кацане, прилуняване в района на южния полюс на Луната. Нещо, което е доста неочаквано. Предизвикателствата там са сериозни, защото първо терена е изключително каменист, има много кратери, които поставят доста сериозно препятствие пред успешното прилуняване и меко кацане. Т.е. там трябва да се приложат технологии, които до голяма степен да насочват апарата изключително точно. При последните такива опити периметъра и точността е била между 50 и 30 км. Тук ще трябва да става въпрос за метри, за да може да се кацне точно на мястото, което е посочено, и това да бъде успешно прилуняване в този случай. Руските учени обясняват, че не е случайно избрана точно тази област на лунната повърхност. Става дума за място, където се очаква да бъдат намерени големи залежи от лед и други полезни изкопаеми. А тези залежи от лед са предпоставка за бъдещо развитие на космическата програма, нещо, което ще обясня след малко. Точно поради този аспект на изследователската мисия, основната апаратура, която е на борда, е насочена към изучаване на минералния състав на лунната повърхност. Нещо, което сме виждали и досега обикновено при този тип машини,
преди това лунохода в съветската епоха беше машината, която събираше образци от лунната повърхност. В този случай става дума не само за взимането на образци от лунната повърхност, но и изучаването на екзосферата, запрашеността, взаимодействието на екзосферата, т.е. това, което на Земята ние наричаме атмосфера, взаимодействието и със слънчевия вятър и въобще условията, които са там на място, защото далечната цел в този случай, както и в програмата на Илон Мъск, е създаването на лунна станция. Руснаците са се насочили в тази посока, защото те преследват и много сериозни геополитически интереси. Смята се, че този апарат ще може да вземе проби от лунната повърхност на дълбочина между 15 и 30 см. Очаква се да бъдат взети около 30 проби и тук е важното, че трябва те да бъдат върнати обратно на Земята. Тоест, това е една доста сложна програма, която е била изпълнявана досега, но въпросът е дали са запазени технологиите и както виждате тук има и надграждане, свързано с точността на мястото на кацане. Има доста специфики, които създават неяснота върху възможностите за успех. Според очакванията на руските учени, вероятността за успех в тази мисия е около 80%, което е доста висока вероятност за успех. Апаратът ще лети 10 дни и се очаква да се прилуни някъде на 21-ви в точно този регион на Южния полюс на Луната. Другият важен момент е, че ако там бъдат открити тези залежи, ако всичко върви както трябва, Русия ще претендира за права върху тази област. Тоест, те ще се постараят да заявят собствеността върху Южния полюс на Луната. Но това е сложен проблем, защото за момента в правото няма подобни прецеденти. Когато говорим за договори върху правата върху космически обекти, нещата са изключително сложни. Има един договор Артемида, който е започнат от Съединените щати, но нито Русия, нито Китай са страни по него. Така че ситуацията ще бъде доста сложна. И тук не случайно се спирам на този момент, защото не само Русия в момента започва такава мисия точно към този регион. Какви са основните цели на руската програма към Луната в момента? Колкото и странно да ви звучи, те не са толкова свързани пряко с самата Луна, колкото са свързани с геополитиката на Земята. Най-важното нещо е, че при успех, дори само при успешно кацане, това ще даде огромни козове на Русия да засили и да натиска Китай за още по-голямо сътрудничество в космическата сфера. Имайте предвид, че Русия в момента изглежда като малкия партньор точно в тази сфера, защото Китай е изключително напред с строежа на новата си орбитална станция. В много отношения те успяха да покажат по-голяма успеваемост в изстрелванията на космически апарати от съвременната руска космическа програма. И една такава стъпка от страна на Роскосмос ще докаже на китайците, че Русия е изключително ценен партньор и освен това ще докаже, че Китай има защо да си сътрудничи с Москва в програмата за построяване на обща космическа станция на Луната до 2030 година. Забележете, това е съвсем скоро. До 7 години Китай и Русия планират да направят обща станция на Луната. Дали това ще стане, зависи до голяма степен и от успеха на тази мисия, която започва в момента и която ще следим с нетърпение, за да видим как ще се развие. Освен всичко останало, това ще бъде и голям международен пробив за Русия, имам предвид геополитически, защото ще покаже, че тяхното технологично равнище продължава да е изключително високо. Имайте предвид, че става дума за период, в който Русия е във война, огромна част от ресурсите й са насочени към военния конфликт, тя е под санкции от 2014 година и ако в момента те успеят да направят успешен експеримент и кацането да бъде гладко,
това ще покаже на света едно съвсем различно лице на руската наука и руската икономика. Естествено, в тази сфера трябва да говорим и за значението на този опит за вътрешната публика в Русия. Пропагандното значение ще бъде неимоверно и ще затвърди още повече подкрепата за управлението на Путин в момента. Ако те в тези тежки времена успеят да се справят с нещо подобно. Така че ставките в този случай са изключително големи. Не е случайно, че някакси така неочаквано станаха нещата. Казвам го, защото в същото време индийците изстрелват свой собствен апарат, който трябва да кацне на абсолютно същото място. Естествено, ние говорим за една огромна област, така че там има място за всички, поне за сега, но въпросителните са много. Индийският апарат Чандраян 3 би трябвало да се прилуни на 23 август, т.е. два дни след руския. Разбирате, че тук е било просто надпревара с времето, като за индийската програма бе известно доста по-отдавна. Руснаците явно, видимо, избързаха. Това естествено може да доведе и до значими проблеми, защото не е ясно до каква степен са успели да извършат всичките опити, от които имат нужда, но тепърва ще видим как ще се развият тези две мисии. Като тук на пръв поглед не става дума за пряко съревнование, за такъв сблъсък, какъвто можем да говорим, например, между проектите на Илон Мъск и Роскосмос. В този случай тези две страни до голяма степен си сътрудничат, но от Ню Делхи излязоха с сериозна критика за това, че там може да има проблем и за двата апарата. Не е ясно какво би станало, ако те се сблъскат. Ако каснат на много близко разстояние един от друг, как ще бъдат управлявани? Освен това, какво ще стане с тази лунна повърхност, която те искат да обявят за своя? Кой ще има права върху нея? И още един мъничък геополитически елемент, мъничък на пръв поглед. Не знам дали ви прави впечатление за какви дати говорим. 21-23 август. На 22 август започва срещата на БРИКС в Южна Африка. Няма да е никак случайно, че и двете страни са уцелили точно този момент за тяхната космическа програма. Би било много интересно, ако и двете мисии са успешни. Какъв ще бъде резултата? Какво ще видим от тук нататък? Програмата, която разработват руснаците и китайците, е много дългосрочна. Тук е интересна и концепцията на Илон Мъск. За сега това, което можем да видим при развитието на руската космическа програма е, че през последните години тя рязко от единствената, която работеше в началото на новото хилядолетие, рязко стана догонваща. Преследва това, което вече Мъск е постигнал, преследва това, което китайците правят. Да, естествено, те продължават да са една от основните страни и да имат много водещи елементи. Големия проблем тук е идеята за бъдещето. Какво трябва да се направи. И не е случайно, че Мъск се насочи в тая посока. Не е случайно и, че Русия тръгва в тази посока. Защото Русия иска отново да възвърне своята позиция на първенец в тази сфера. А имайте предвид, че успеха на тези космически мисии, въпреки че сега възвръщаемостта икономическата е никаква, в бъдеще ще бъде огромна. Защото това може да отвори една съвсем различна врата за създаване на космически колонии, за решаване на проблема със свръхнаселението, защото имайте предвид, че ако в един момент се построят успешни космически колонии, веднага ще се започне с изпращането на мисионери в космоса и то в огромни количества. Освен всичко останало, това ще отвори врата за нови полезни изкопаеми, които ще бъдат доставени за земната икономика. Това ще възроди като цяло капиталистическата система, защото ще й даде нова сфера на развитие. Ще отвори възможността тези кризи на капитализма, които виждаме в момента да са толкова резки и толкова начесто, да изчезнат,
или поне да се разредят значимо. Освен това, ще отвори нови врати към следващото стъпало, към развитието вече на един космически империализъм и съревнование, което няма да бъде на Земята, а ще бъде в космоса. Малко минаваме в сферата на междузвездни войни, но смятам, че това е вероятно бъдещето. За сега нещата изглеждат много далеч напред във времето. Но погледнете за какви срокове говорим за руско-китайската програма. 2030 година. Ако има успех, съм абсолютно убеден, че и Съединените щати ще вложат огромни средства, за да не изостанат. И то не само за да не изостанат в пропагандата, а за да не изостанат технологично и икономически. Това ще бъде големия сблъсък на бъдещето. Европа тук я няма никаква практически. Но все пак смятам, че тъй като говорим за най-близкия хоризонт на около 20 години от сега напред, ако Европа има желанието да се включи в това съревнование, би могла да го направи. Друг е въпросът какво ще направят нейните политици. Днес видяхте, че говорихме за една тема, която е доста различна от обикновените, въпреки че ние следим много подробно развитието на космическата надпревара и ще направим едно интервю с доцент Сербезов вече малко по-подробно относно тези теми, вероятно към края на месеца. Така че очаквайте включване, когато имаме още информация за това как се развиват тези програми. Гледайте ни, до скоро!